Аз искам да кажа така две думи там за моето татко. Татко, братовчеде, снимал. Тъй като има много голямо желание да отида в Германия на бирения фест, там да е празника на бирата, къде се прави над 200 години. И съм решил това да е моя подарък да го закарам с мен на Германия. Да биме по една, две, три, четири, пет, до тъй като смогнаме бирички. А във вас искам да ме поздравя, така да колегите ще отстъпват от течивата, да поиграем малко да ме повеселя от името на моето семейство, тъй като моята съпруга и сина трябва да работят, да изкарам някакъв, да изкарам пари. За зади! Еми, а така и за зади трябва.